скъпи гости, уважаеми колеги, учители, родители, ученици, приятели. С особено вълнение и радост казвам днес добре дошли на всички вас на срещата ни по надслов любимият учител на мама и тати. Любим учител е този, за когото родителите говорят с признателност и благодарност. Днес сме тук, за да отдадем нашата признателност и благодарност на любимите ни учители. Госпожа Баталова, господин Стоичков, госпожа Милчева, госпожа Петкова, госпожа Фиданова, госпожа Трошкова, госпожа Андонова, госпожа Стоянова, госпожа Георгиева и госпожа Попчева. Да си учител не е просто професия. Да си учител е призвание, орис, съдба. Защото учителят създава от малкото науко дете личност. По този път няма фанфари. Това е път мисия, изпълнен с много труд, всеотдайност, вяра, вдъхновен от голямата любов към знанието. Да си родител е най-тежката работа на света. Да си ученик е най-безгрижното време от нашето детство. Днешната ни среща не е родителска среща. Това е приятелска среща, на която изразяваме нашата благодарност към учителите ни, любимите ни учители. Много се вълнувам, защото много ги обичам, за усилията ни да ни изградят достойни личности. Нека нашата признателност е вашата награда в голямото ви призвание учител. Народно читалище Гюрга Пинджурова ви желае здраве, дълголетие, низ от нови срещи и весели празници. Благодарим ви от сърце! Ученици от Зоодия Милев са подготвили кратък поздрав към любимите учители на мама и на тате. След това на стената ще видим снимки, да си припомним моменти, в които сме били заедно. Можем да ги спираме, да коментираме и предлагам една наистина среща-разговор да направим. Учители, родители и вие, наши любими учители. Благодаря ви.